И двамата с Стефчо, и другия до теб, Стефчо. Айде ли? Айде ли? А, само да си... Благословен е нашия Бог сега, всякога и във вечни векове. Амин. Душеве мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свише спасението на нашите души. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. За прощение греховете на тези, които седрата на Авраам, Исак и Яков. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа се помолим. Господи, помилуй. Защити и спа...